Пляскай, Софи! Пляскай! Браво! Имам си кака, много добричка, тя си е моя мила сестричка. С нея играем чичеме фен или на руката вози люлен. Добре да имаш и батко, него може да пита за всичко. Откъде ли идват облаците бели? Откъде ли изведнъж плисва пролетния дъжд? Рекичката пенлива, накъде ли се отива? Батко ще питам аз, за да каже и на вас. С моето семейство е толкова хубаво, затова винаги бързам да се прибера от дома. Моя бабо, бабичко добричка, ти си бабо, майка и жена, като мен играла си магничка, като мене малка си била. Браво! Като мен си седяла мирно, най-обичала си сладолет, пакости си правила неспирно, а сега е вече моя ред. Често се замислям, как успяваш да се се така добра, да поставаш винаги на всички, да дарява слънчето топлина. Вече знам, че в любовта голяма ти намираш сили за това, да нали аз и татко, мама, бабо, всички твои сме деца. Браво! Бабата се знам много. Виж как супер готино ги хващам и двамата, ще го правя. Ще го правя клип, ще хващам ги двамата. През цялото време. Да. Да се гледат кои са. Виж ги, бе. Колко яко. Так.
Снимам бати сега. Какви идеи? Ви мамо го снимам. Дядо рече, че когато бил момченце като мен, цяло лято обичал да лови жаботи в плен. Той навярно се шегува. Гледам го с бастун, с мустак. Как ще цопка и ще плува и ще хваща жаби чак. Сядай с дядковците, дядко, че ще ми напуши смях. А пък той отвъща кратко, с тяхна жмичка си игра. Да поздравим и нашите дядовци с една хубава песен за дядо Иван. Чакай, не се мърдай, че много ми се ходи до туалет, не мога. Къщи питахме през часа, какво мечтая аз? Мила моя, колко искам ти да станеш пианистка. Цял живот съм си мечтал аз да свиря на роял. След това майка ми реди сова. Искам да си най-прочута по световните ревюта. Манекенка ти стани, моята мечта звъдни. Всеки път своите мечти речи. Пианистка, манекен, ставайте без мен. Аз мечтая да игра. Браво! Хайде да си изиграем танца веселото колело. Хайде. Хайде, танца. Играем веселото колело. Този магазин съм го спробвала всички. Дето го там. Само беше застава